Здравейте, приятели! Този път не съм организирала аз пътуването, но искам да ви покажа мястото, в което се настанихме. Изключително хубаво пътуване, приятелско семейство го организира и избра, за което сме им изключително благодарни. Мястото е в село Говедарци, община Самоков. Аз съм го написала. Това е Рила планина, близо е до Банско. Глупости до Банско, извинявам се, до Боровец. Казва се Самовила. Наподобява хижи в планината, но доста по-модерно, разбира се. Чисто, модерно, съвременно, стилно. Абсолютно много ни хареса. Има малък спа център с джакузи и с дървена сауна, която се пуска по заявка. Влиза в цената. Има възможност да поръчате храна. Тя обаче беше на доста високи цени и всъщност не бяхме възхитени от предложенията, така че единия ден в селото правят пици, взехме пици, другия ден взехме от местен ресторант храна, хапнахме там на обяд, има къде да се хапва, така да го наречем, въпреки че е село малко. Много е успокояваща атмосферата, има коне, може да се потопите наистина в това спокойствие, сякаш времето е спряло. Много интересен контраст, който се вижда между вилите и селските къщи. Този контраст аз го нарекох контраста на епоха на Водолей, защото просто типичните селски къщи, тухлени и тези вилички, които са точно модерно, иновативно и ново строителство. Много е интересен този контраст. Има си механа, не би го нарекла ресторант, понеже е по-точно механа, където може да... Аз съм я снимала във видеото, тъй като го звучавам постфактум, може да го видите напред в кадрите. Изгледайте видеото до край. Дълго е, но ви показвам цялото място. Има веранда пред самото място. Ето, тук може да видите тревиста част, която може да си играят децата, тъй като ние бяхме с деца. Беше много удобно. Времето беше малко студено, но пък бяхме в планината. Бяхме се подготвили. Отпред има маса, може да хапвате на верандата, може да хапвате и вътре, има камина, диван, холна част, която си е кухненски бокс, трапезна част, маса, миялна, фурна, котлони, абсолютно всичко, за да се изготвите сами, тъй като, пак ви казвам, няма ресторант. Само механа, която е по поръчка и заявка за по-големи групи и така нататък. Дървено е, много дървена, топла, хубава атмосфера с подово отопление, така че няма да ви е студено. Има и камина на дърва, може да я напалите за топлина, за атмосфера, както искате. Сутрин се събуждате с тази гледка, виждате коне. Наистина много положително се заредихме на това пътуване. Тук може да видите джакузито, релакс зона също с огнище, модерно огнище. Гледката е невероятно, много поддържано място, ново е, мисля, че 2019 е открито, доколкото бях видяла, не съм сигурна, но се личи, че е ново и добре поддържано. Джакузито беше топло и времето предразполагаше точно за джакузи навън. Успях за малко да го използвам, понеже бяхме с децата. Малко по-трудно време за такива неща се намира с тях, но намерихме, за което съм благодарна. Това е гледката от спалните, те са на втория етаж.
Всяка вила е с 2 спални, мисля, поне нашата беше с 2 спални. Бяхме 2 приятелски семейства, изключително удобно. С стълби е прехода. Ако сте с малки деца е малко кофти, понеже постоянно трябва да ги гледате за стълбите. Няма защитна преграда или врата на стълбите. Хубаво е да има. Но да. Има тераса на втория етаж и врати към спалните. Тук може да видите и конете, които ме посрещнаха за добро утро. Изключително красиви. Заведението, в което хапнахме, може да видите на края на видеото. Не съм сигурна как се казваше, но в селото няма много заведения, така че най-вероятно ще го намерите. Няма много предложения, но пък всичко, което предлагате, вкусно. Ние ядохме боб, наистина беше вкусен. Препоръчвам да хапвате, ако го посещавате. Иначе имаше и картофи, хапки, обичайна българска кухня, салати и така. Готвено има всеки ден. Друго не се сещам. Ако имате някакви въпроси, може да ми пишете в коментар, както и на лично съобщение. Тук може да видите и ресторанта. Извинявам се, не ресторанта, той е тип механа, но си има и маси вънка. Може да седнете да хапвате, ако си носите, разбира се, храна. Не предлага храна на място. Може да походите боси по тревата, както аз направих за малко, да се топнете в топлото джакузи, да си подарите малко време, спокойствие и тишина. Както винаги аз апелирам, е да се грижите за своят дух, душа и тяло. Всъщност малките пътувания и малките моменти, в които ние успяваме да оставим сами със себе си, да се погрижим за нашия дух, душа и тяло, са много ценни за нас, защото те ни подхранват, захранват тялото и енергията ни, и всъщност ние успяваме да сме продуктивни през останалата част от ежедневието, което не е толкова приятно, колкото тези моменти на почивка, но те пък са важни, за да ни захранят за по-трудните такива. Надявам се да ви е било полезно видеото. Харесайте, споделете, последвайте ме, коментирайте, изпратете на приятели, поканете приятели. Извинявам се за шума в озвучаванията ми на видеята. Нямам време много да ги обработвам с детето, така че ги качвам в суров вид. Нямам се да не ви дразни. Това е механата, която може да наемете за рождени дни и така нататък, ако сте по-голяма компания. Мисля, че не се заплаща допълнително, но не съм сигурна. Има си камина, има си бар зона. В стаята също имате мини бар с различни вина, от които може да се възползвате. Ние си носихме, така че не сме ги използвали. Не знам точно как са като цена, не можах да видя. Механата си има и баня и туалетна. Това е заведението, в което хапвахме. Може да го видите как изглежда, понеже не съм силна за името. Ще се опитам да го потърся и ще го прикача в коментар, ако намеря точно как се казваше. Ще питам и нашите приятели дали си спомнят, но там може да хапнете както на обяд, така и на вечеря. Може и да си вземете за вкъщи, т.е. за вилата.